Вие имате ли реален достъп всъщност до заведението? Не. Достъпът ми е спрян. Първо ми беше спрян достъпа до системата, с която работи заведението, където не мога да виждам съответните обороти. Бях обвинена, че бъркам в системата. Съответно правя някакви неща. Не знам как, като аз съм си вкъщи. Не знам в какво се опитват да ме обвинят. Но и това ще се види в съда. Сменени са ключалките както на офиса, така и на заведението, като персонал е предупреден, че ако сляза долу в заведението с съпруга ми, да бъде натиснат паник бутона и да бъде извикан СОТ. Какво е обяснението на Обяснение Мая? няма. Няма? Обяснение няма, да. Никакво обяснение? Да, няма обяснение. Ако дойдат и просто натиснете паник бутона. Явно сме някакви страшилища. А вие как разбирате вашия коментар за самата постъпка? Тук има нещо, което, както пак ще кажа, ще се разбере в съда. Има проблем с сметките, има укриване на документи, с странни ДДС-та, с никакъв достъп до фирмената сметка. Така че има проблеми и с трудовите договори на служителите, защото половината служители работят без трудови договори, а някоя част от тях са на по 4 часа, а хората работят по 15 часа на ден. Благодаря.